Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. Житието на свети пророк Илия представя как при смъртта му огнена колесница с огнени коне го отнесла с вихър на небето. Същият образ рисува и иконографията. Свети Илия е в позлатена небесна колесница, теглена от 4 бели коня. Навръх деня, в който се почита паметта на пророка, стотици миряни се помолиха в храм свети пророк Илия, село Беласица, който през годините доби огромна популярност като място за упование, в което молитвите биват чути. Строен през далечната 1897 година, храм Свети Илия в полите на планина Беласица днес посреща вярващи от различни райони на страната, защото дългогодишният енорийски свещеник отец Борис Михов винаги посреща топло, намира дума за утеха и носи надежда. За какво се помолихте? За здраве. Вярвате ли, че тази черква е по-особена? Вярвам да ви идваме често. Харесва ли ви как е устроена? Харесва не района, вътре е... и най-вече и свещеника. Той е, слави се навсегъде, го зна. Да. Свети Илия, светецо, да ни дава сила, здраве. Повече на младите, сетна на нас. На всичките. За Господ да ни дава здраве и живот. Помолихме се да бяга коронта, да стане мир, да дадат младите да командват. Вярвате ли, че тази черква е по-различна, по-особено е мястото тук? Да, да, вярвам. Има. Има ли млади хора, които... Сила има тук. Има си сила. Има сила, помага. Млади хора идват ли? Пълно е! Се! Как е почнало от събота, вчера, днеска, пълно е. Свети пророк Илия, чиято памет православните християни почитаме днес, е един от най-великите измежду старозаветните праведници, могъщ изобличител на езичеството и предвестник на истината вяра. От древност църквата го нарича пророк и предсказател на великите Божии дела, ангел в плът и предтеча на второто Христово пришествие. Той е единствен и тайствен избранник Божий с това, че неговият живот не завършва като у другите човеци, дори и най-славните сред пророците, със смърт, а продължава с небесно възнесение на огнена колесница. Заради удивителната си святост и чистота в живота, свети пророк Илия се възпява и прослави от Светата църква като небесен човек и земен ангел. Честит празник на всички именици! Стани наш абонат! Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.